олимпиада, в която може да се борите на състезателното програмиране, в което сте попаднали в момента, и с проекти, за които срока мина и които утре може да дойдете, ако слушате защити, да видите, има доста впечатляващи разработки, дори на деца, би ги нарекал, на хора на 13-14 години. Измежду тях. Програмата сте видяли някъде из коридорите има, но с две думи, днеска е състезанието и след него няма нищо. Ако някой ще се напива индивидуално, това си е негов въпрос. Нямаме организирана злоупотреба с каквото и да е. Всички учители, преподаватели, родители и гости могат да слязат след това долу, имаме учителски панел, на който ще си говорим за образование, за проблеми, решения, възможности и такива неща. И вечерта най-вероятно ще е готово класирането, обаче ви ще го видите на живо, защото ползваме джъдж система. Тук да попитам, има ли някой, който не е влизал в джъдж системата? Супер, само един. Ще му помогнем, общо взето, пестваш задачата и ти дава колко точки имаш. Това е системата. Така, утре имаме лекции, да ги наречем, от наши партньори, от софтуерни фирми, от колеги, може да дойдете цял ден да слушате. Те вървят паралелно с защитата на проектите, които са три категории. Категория Web разработка старша възраст, категория Web и софтуерни проекти, влезте, ще наместим, спокойно, никой няма да го оставим. Web и софтуерни проекти старша възраст и младша възраст, софтуерни проекти и Web. Там се включват в софтуерните проекти и мобилните. Лекциите ги виждате, ще има и обяд, че някакво за днес не е предвидена храна, надявам се, че не сте дошли за това. Така, който е за пръв път в софтуни, кеневите са на долния етаж, пушенето е извън сградата, може да се мили през задния вход и през другия. Какво още има от тук диспенсър за вода, прямо и прижаде, точно в коридорчето може да го ползвате и долу-горе това е организационно. Няколко думи за днешното състезание. Трябва да влезете в Judge Software BG, трябва да имате акаунт, ако нямате, това е същия акаунт, с който влизате в Software BG, би трябвало да имате, защото сте се регистрирали. Би трябвало, казвам, всичко се случва, ако някой има проблем с паролите, какво обади, имаме 3-4 човека, които са помощниците на позалите, нали, и може да се обръщате към тях. Ето, например, единия колега, ето го другия, да, те са май отличими с панелки и с баджове. Те са също наясни с задачите, ако има някакъв проблем, може ли да ги питате. Не как се решава, но стил това струва ми се, че е грешен пример, я ми обясни. Така, различно от училищните състезания в нашия формат е следното. Може да ползвате интернет, книги, учебници, всякакви материали. Това е нещо, което традиционно по ученическите олимпиади не се различава, не се разрешава и това е нещо различно. Това не означава, че може да преписвате. Първо имаме системи, за които не искам да влизам в подробности, с които следим дали, да кажем, някакви неща тикат по мрежите, които не трябва да тикат. Имаме системи, с които следим дали вашия код изумително много прилича на един друг код. И то не е само по резултатите. И са забранени всякакви неща, с които може да прехвърляте файлове. Флашки и подобни, дропбоксове, пиклауди, чатове и подобни. Нямате право да си говорите помежду си. Знам, че първото нещо, което ще искате да направите, пешката реши задачата да я даде на Гоша, може да даде следващата. Даже аз един път на една олимпиада бях се разбрал с колегата да я решавам четните, а той не четните задача. Но сега не сме се събрали да се надлъгваме. Надявам се да не въхващаме какива злоупотреби. Ако трябва нещо да излизате да хапвате, принципно може, но не и да си говорите по коридорите и да си обменяте плашки и такива неща. Долу-горе това е за днешната олимпиада, може би задачите няколко думи. 10 задачи за 5 часа ще имате. Задачите пристигат в джъдж системата. Тя ще се отвори в един момент. Ще ви кажа и паролата. В момента е с парола, затова не виждате. И когато влезете в системата, аз в момента мога влязо, защото съм от авторите на задачи, получавате за всяка задача условия на български, ето тук, и условия на английски. Кой, което му е по-здраво, идентични са условията, едно към едно са превеждане. Примерните тестове са вътре в условията, може да ги копирате. Ето, примерно, опа, не, това
това не мога да казвам още. Но да, разкрих ви заглавията на задачите, което много ще ви помогне. Задачите са ориентировъчни, т.е. долу-горе подредени по трудност. Т.е. очаква се първата задача да е най-лесна. И от тестовете, които правихме тук с доброволци, наистина първите задачи са лесни, на ниво 3-4 клас, следващите почват да стават на ниво 5 клас, 6 клас и цялата олимпиада свършва на ниво 10 клас някъде. В смисъл, че няма смисъл трудни задачи като на международна олимпиада, с една идея Б-група. В смисъл най-трудните задачи са някъде Б-група, но зависи от интерпретацията. И ще кажете защо ми даваме лесни задачи, защото са 10. Защото са 10. На една ученическа олимпиада са 3. Добре. Това е за формата на днешното състезание. Утрешното имаме 45 класирани за финалите проекти от стотина или колко бяха. В 3 категории, в 3 зали ще бъдат и в зала партер ще има паралелно с това разни лекции и други забавления. Ще има жури за хората, които утре защитават проект. Спазвайте си времето, защото ще го прекъснем, ако не го спазвате. И лаптопа е голямата награда, която се пада. Лаптопа ще бъде спечелена от човек с най-висок резултат днес и утре сумарно. Такъв не е формата, това сме го обявили предварително. Тоест много добър алгоритм Аджия, ако не може да пише проекти, не става и на обратното, не става за, смисъл не става за нашата награда, смисъл, то ясно, че става. Това е много горе. И така, това е за олимпиадата. Ако някой няма места и така нататък, ще ги намерим спокойно, докато всички нямат места, няма да започнем. По принцип сме планирали само тия две зали, но ако не се съберем, ще включим следващия. И така, ще се възползвам. Добре, той ми смени резолюцията на екрана. Къде беше бе? Каза ли нещо? И така? Както сте дошли в момента, е добра идея да ви разкажа няколко думи за софтуни. Много хора са чували какво и не. Просто сега се възползвам от момента да ви разкажа какво наистина правим и какво възнамеряваме да правим в бъдеще. И даваме едно качествено образование за софтуерни инженери. Образование е ориентирано към практиката, образование е такова, каквото фирмите, работодатели искат техните служители да получат. И всеки месец около 1000 нови души минават през нашата образователна система. Те пробват, ако се вземат приемни изпит, стават студенти, след това имат по няколко семестъра. При нас, общо взето, целта е професия. Тоест, целта е да ме направим такива инженери, програмисти, специалисти, че да ме харесат фирмите и да почнете работа. За тия от вас, за които стои в този въпрос. Сега някои от вас са ученици, за вас този въпрос ще стои след време. Ева, че на тия години гледам, има 11 годишни в залата, вече програмират и са тръгнали по пътя. Това е супер, но имате още много да учите, защото фирмите търсят хора не само, които могат да ходят и пишат алгоритми, а хора, които знаят и база данни, веб технологии, JavaScript и какво ли още не. Така че ние в около 20 практически курса, всеки от които завършва с изпити, въпрекарваме през един сериозен материал, ще видите на следващия слайд. И за около 2 години би трябвало да завършите софтуни и да станете софтуер инженер практик. Който иска диплома за бакалавър, може би той би да учи още една година в университет партньор, за да се получи бакалавърската степен. Има ли някой, който му предстои да стане студент? Сега много хора от тях казват, аз ще отида да уча в FMI паралелно с софтуни. В FMI ще дава диплома, пък софтуни за знания. Ние даваме диплома, само че не сме се регистрирали
в всичките му държавни институции, които да не кажат колко часа математика да учим по кой учебник, а си правим каквото си искаме. И за да може ви да вземете бакалавърска диплома, сме подписали договор с три държавно признати университета, които признават нашите изпити, добавят ви още няколко от техните и се вземате акредитирала диплома. Или с други думи, няма нужда да ходите в техническия за диплома и при нас за знания, може да дойдете само при нас за знания и да се вземете в Варденски свободен университет, например, или в Бургаски свободен дипломата. Това е две думи. Това е нещо, което много хора не го знаят и пишат по форумите как сме били софтуни ОДЕ. Да, явно, софтуни ОДЕ сме и са гордени с това, защото може да ви предоставим истинско образование. Ако бяхме държавно акредитиран университет, много неща ще да бъдат ограничени по техните правила. Например, колко приема има техническия университет на година? Защото ние имаме 12. Пример ви давам за ограниченията на държавната система. И така, може да се учи и присъствено и онлайн. Аз силно препоръчвам присъствено, защото човекът се отдели времето в залата, наистина си има възможността да работи с колеги на живо и да научи този материал по готин начин. Съдействаме за намиране на работа, но това е най-малкият проблем. Най-малкият проблем е, ако ви научите този учебен материал, който предвиждаме, с лекота ще намерите работа. И почваме нов безплатен курс всеки месец. По основи на програмирането, щом сте дошли да състезавате, вероятно сте минали основи на програмирането. Я, кратък тест, колко от вас не са писали какво цикъл през живота си? Какво? Никога. Добре. Правилно съм се ориентирал. Минали сте началото на година, правим безплатен курс всеки месец. След два месеца обучение безплатно, хората се явяват на изпит, който е на ниво първите три задачи. Тук 4 да кажем от днешното състезание и който го вземе може да стане студент при нас. Студент в кавички, защото не сме вуз. Хем не сме вуз, хем сме нещо такова. В смисъл не искам да подлъгвам някого, ние не сме акредитирани в държавата, но даваме възможност за диплома чрез партньори, които са. Така. Учебната програма е долу горе това. Началният курс е основи на програмирането, девет цикълчета, ивчета и подобни неща, променливи. След това се влиза в основната програма. 6 месеца се учат 5 курса, след всеки от тях има изпит. Учим първо програмиране за напреднали, след това обектно ориентирано програмиране в голяма дълбочина, там се скипсвация, програматизми, дизайн паттерн и т.н. Качествен програмен код, където се учим фактчери, тест-дривен девелопмент и въобще как се прави качествен софтуер. След това учим малко Java, за да не стъпваме само на един език и платформа. И учим паралелно екипни и личностни умения. И правим екипни проекти във всеки един от тези курса. След това има две отделни специализации, да ги нарека, които е предвидено да се взимат и двете. Frontend и Backend. Frontend това са технологии по юзер интерфейса. Там се учи JavaScript изпукване. Ама яко. В смисъл се завършва с Angular, проекти, MVC, фреймворци, HR, JSON, Cloud базиран Backend и така нататък. И се почва от простите неща, като своедоста, рязане на сайти, правене на responsive design, което е елементарно и най-лесният процес софтуер. В бекенда се учат база данни надълбоко с Oracle, MySQL, дейтабейс приложения, ORM фреймворци и подобни неща. Cloud технологии, деплойваме в cloud, след всеки такъв курс имаме проект практически. И това се учи с две технологии, PHP и изграждане на собствен MVC фреймворк, т.е. как се прави нещата от ниските ниво, и ASP.NET MVC учи в MVC фреймворк. След това продължаваме с изборни курсове, които са супер разнообразни. Linux, Python, системно програмиране, чувъркане по кърнела, имаме дори курс по фотография, ако щете, за хората, които се ориентират към маркетинг, реклами, search engine оптимизация, Facebook маркетинг, Photoshop, и т.е. имаме в направление дизайн, направление QA, направление програмиране, администрация, вградени системи, Arduino, хардуер, какво ли не. Разглеждайте сайта на софтуни. Общо взето по 1-2 курса на седмица нови обявяваме. В момента правим четвърта зала. За около четвърта от тези големите за 200 души. Това е с две думи. Дипломи и сертификати. Имаме нашите сертификати, които важат пред бизнеса. Фирмите ценят тя. И държавната диплома се взема с университет партньор. Ако ви е интересно, ако ви трябва и така нататък. Това е, мисля, че няма нужда да ви отнемам повече от времето. Наистина исках да
да знаете къде сте попаднали, въпреки че всеки нещичко е чувал, но при положение, че и до момента в битът Наков как са фендастър-сценеритери, където работи от Бен Гинни повече. Значи явно хората още нямат информация, затова искам да ви разкажа всичко това. И готвята новина е, че победителите от всички категории и състезания ще получат по един безплатен семестър при нас. Всъщност най-първият курс е безплатен, а останалите са с пари, но сме ги правили достъпни. Нашата цел не е да забогатем, аз нямам вила на Хавайите, нямам частен самолет и не искам да имам, ще ми е тъпо да имам такова нещо. Направили сме го така, че цялата тая система и 20-те човека, които работим с автони, да може си преживяваме и да поддържаме и развиваме. Така че под 100 лева на месец. Просто ще казвам. Добре, не искам нищо да ви продавам. Пожелавам ви успешна... Който се интересува, ще се намери начин. Пожелавам ви успешно състезание и напред смело в вашето софтуерно образование. Въпроси? Естествено, че няма въпроси. Няма има ли проблеми с техниката? Там има едно чест проблеми с техниката. Някой има ли... там някъде вече. Има ли някой, който няма място? Те не са в залата, тя, които няма места. Естествено. Добре. Сега, може малко да се забавим от обявения старт, тъй като има едни хора, които нямат място, но им работят лаптопите и т.н. Извинявам се за което. Но имайте търпение, след малко ще ви дадем задачите, ще ги получите на PDF. Добре. Някой друг има ли проблеми с техниката? Ти е билет, че сумаш.
Thank you.
Я пишу.